Днес ще поиграем малко PvP Games в бразилски сервер, IP долу в описанието. И да, както виждате, в ляво има хак, Sprint, Kilabra, Fast Plus, нещо си, както и да е. Него ще махна, защото не ми трябва. Интересно е, че ще умирам, защото все пак сам с Kilabra и Sprint ще играя и Anti-Knockback. Ето, Anti-Knockback. И да започваме и ще се върнем, когато нали, и се влезем в игричката. Чао за сега. И да, дами и господа, както виждате, започнахме. Те другите ще са Full Diamond, аз ще ги къртя и просто. Иначе мога да стана там Full Diamond от там. Какът има и Optifine, което благодаря. Вземаме само по-хубав фокус все пак. И отиваме да къртим червените. Както му виждате, аз съм Алекс, съжалявам. Този път нямам скин. Надявам се клипът да ви хареса. Напишете долу в коментарите, ако искате още такива клипове с хазън и хак. Между другото с Anti-Knockback съм, затова ще ги разбивам направо. Но когато се направя Diamond броня, може да умирам. Те са толкова много. Той е от нашия лот. Айде да набием черните, бро. Fucking what? Направо единия рип, другия рип, петия рип. Направо Anti-Knockback нужда. Дами и господа, както виждате, къртим ги. Всичките умират, като са световно. Мале, как ги разбихме? Еми, като си скак, така е. Дами и господа, много е лесно. Пак не забравяйте да напишете в коментарите. Ако искате още такъв хак, хазани, ще има линк, откъдето да си го изтеглите. И да си го изтеглите, нали, нека да има линк. Ако го харесате, изтеглете си го. Сега това. За какво се крафтам? Не, ще се крафта само един меч, защото друго нищо не ми трябва. Няма смисъл. Защото аз все пак съм Anti-Knockback. Интересно е, че в този сервер не банват, затова не го играя. Отивам да набия и тия двамата. Какво правиш, бе, брат? Какво правиш, бе? Убил го аз на един удар, дами и господа. Това е много лесно. Вижте го къде го изпратих. На един удар ще умре от мен. Ама аз съм се пуснал и спринта. Какво правиш, бе, пич? Пичаги. Няма да се пусна летене. Елате и ви всички. Защо се лял, бе? Дами и господа, умрях. Фак. Много силен лък. Тоест, без броня е тъй. Нищо. Друг път. Сега ще ги разбия. Отиваме пак. Айде! Ела ми, бе, нуб. Нубче. Извинявам се, че нямаше клипове, дами и господа. Ще има вече. Аре! Някой вече... приятеля ми стана Full Iron, Diamond. Искам да ги набиете всичките. Аз ще се разхождам без броня, защото така съм си казал, все пак Anti-Knockback. GG, бро, GG. Играта свърши, аз направи 4 кила и едно убийство. GG за карма. GG, дами и господа. Трябва да ги разбим. Видях, че някой ми написал: искам клип на Skywars. Добре, брат, ще има. Благодаря за хубавите коментари, които бяха написали някои фенове. Благодаря ви много. Това за мен.
е много. Добре, дами и господа. След 20 секунди започваме. Този мап е най-шибания с голд. Аз въобще голд няма се прави, ще ги чакаля просто. Няма смисъл. Казини хакът ме много ма кефи. Не знам, готини. Добре, започваме. Отиваме да атакуваме. Имаме ябълки. Обикновено другите си правят броня, ама голд бронята въобще не те пази. Едно сърце да пощадава дислък. Ама това е малко тъпо. Едно сърце е нищо. Тоест все пак оправиш, пич! Оправиш! И го набих малко. Как му би той, бе? Тоест... Окей, ядосах се. Ядосах се. Казах, че няма да се правя броня, ама вече той ме ядоса. Той е прекалено много ме ядоса. Кърте ги всичките вече. Ядосахте му всичките. Давай. Давайте, дами и господа. Трябва да ги разбием. Трябва да ги разбием. Елате ми всичките вече. Елате вече. Искам всеки да ми дойде. Възможно, който най-много иска, той е лаги. Да. Между другото, аз се удрям сега с меча, то само се удрям килограма от... Правя, дами и господа. Направо да го набия тоя. Поправиш пич. Някой... Той не ми взема кръв. Пич, ще умреш. Колко много кръв ми се. Дами господа, направо ти много ме виждаш. Ще ти скоча. Дами господа, пожелайте ми късмет. Така. С килограм. Ое! Още един килограм от... Как мод се лежу, е? Дами господа, това как мод се лежи, не се знае. Майката да е бахак. Давай. Давай, трябва да успеем, трябва да победим тази игра. Не чак толкова трудно. И той умря. Аз съм без нищо. То не ми се прави броня. Защото е тъпо. Как? Хора, аз това го бих! Той го бих! Хакер мазен. Той го бих, ама не му взех никакъв кръв. Ела тук е. Вижте къде го изпратих. Омага. Ще изиграят 3 игри. Виж го, бе. Как стои, виж го, бе. Дами и господа, за мен е напечено, защото все пак хакер много демидж ми взе, бро. Много демидж ми взе, дами и господа, и умрях. Но тия се чупят голд, но аз издържам повече, защото ноутбак, антик-ноутбак е много силно нещо. Ама много силно. Антик-ноутбак е живот към ноутбак. Направих 7 кила и 4 умирания. Дами и господа, ще започне следващата игра и тя ще е последна за този епизод. Давай да започваме по-бързо. GG.
Окей. Много лесна играта иначе. Но нищо. Толкова лесна. Добре, този мап е много интересен. Дами и господа. Тук само, че не той, който беше по лайра на подава. Този мап, дами и господа, е много, ама много интересен и много за PvP точно. Дано да се получи нещо. Трябва да успеем PvP да направим. Браво, PvP. Трябва да чуваме бързо. Строим с дърва. Лупско. Аз се строя с дърво. И тука. Ай ти кропа! И двамата ги убих, дами и господа! И двамата ги убих! На едно сърце бегай. Дами и господа, убих и двамата. На едно сърце. Бързо. Оставете ми пича. Ехей, ти отзаде отпреди мила, бе! Дами и господа, още от началото направих колкото се може повече кила. Аз съм кила, бе. Тоест, как е кила? Направо, ей, влязат в сантик на пак. Докато си взема ябълката, дами и господа, тия правят майбът и бът. Атака на този гейтапов. Направо пипи Марс! На 3 сърца, дами и господа. Копаш, пич! Умряхме, дами и господа. Но този мап е много различен с PvP. Всичко е пълно с PvP в този мап. Защото просто така е направен мапа. Толкова интересни PvP стават. Много ти мъже. Убий го! Половин сърце, дами и господа. Убий го пак аз! Мале! На една стреличка рипса. Омага. Този мап каза. Повтарям. Какво стана? Нека да махнем спринта, защото не помага много. Прайса. Не мога да бягам. Да. Убиха ма. Не съм се включил в летенето, пак повтарям. Без спринт е тъпо. Спринт. Така е яко. И ще ме съборят най-вероятно. Тя са мъжи. Още така. Наби го. Да ги набием, дами и господа. Много сте, бе. И един умря. Втори умря. И двамата ми скочиха, умрях, нормално. Давайте. Спрях да говоря, защото беше ми станало прекалено много интересно. Право! Така че той дори не можа да ме докости. С меч и пак умира, дами и господа. С мечове ги бият, енчантнати на всичкото отгоре. И пак
вече. И пак аз печеля. И пак той е кил. Пак аз губих, дами господа. Доста! Аз умрях. Еми, това е нещо, дами господа. Чакай, меч. И пак той губих. Вземам това. Айде, енчантнат меч. Много. И умрях, дами и господа. Фак! Ще фака! Пак аз кил. Ти премалко лоби. Прекалено много сте, бе. Дами и господа, пак да повторя, ако ви е харесал клипа, дайте лайк и ми се абонирайте. Ома, хвърлих се по най-тъпия начин. И аз сам се самоубих, дами и господа. Все тая. Може би в този мап ще събера около 14 кила. Право, скача. Аз умрях, дами и господа. И много интересна игра стана. Той е един рип, втори, трети рип. Айде. Двама умряха. Трети няма. Двамата! Умрях и двамата. Дами и господа. Мапът е много интересен. Много спрятявам съм, много интересен. Дами и господа, нещо се бъгна. Опа, пуснах това. Дами и господа, прави. Ай, ти си много мазен. Тъпана. Дебил! Дебил мазен! Дебил, не можеш да играеш! Не можеш да играеш, майка ти да ебана! Пуснете ми, приятелчето, защото ще стане лошо. Убих единия, но другия вече ми скочи ме уби. Дами и господа, голямо мене, голямо нещо. От двете страни ма пите, бе, аз как да го убия? Дами и господа, появи се нещо гадно, извинете, много и се извинявам. Въобще не казах, че стана нещо гадно и спрях клипа, извинявам се. И ми звънят. Дами и господа, ще се върна, когато видя какво искат от мен. И така, дами и господа, върнах се. Както видяхте, ми се купа нищо, както бях. Беше ми звънал един приятел. Направо, ела така е. Ела така, ела. Не ме виждаш. Дами и господа, направил съм 22 кила, дами и господа. Играта свърши 22 кила. 18 умирания. Чакам да ме сложи в спаун и да си слуша клипа. Линк за хака ще има в описанието, защото сигурно ще го искате, пък трябва хак, хак да играе и да не сложа описание. И така, дами и господа, ако ви е харесал клипа, дайте лайк, абонирайте се и дайте коментар, ако искате още такива клипчета с хазани хак. Това беше от мен. Чао!